Здравейте, приятели, днес е Клан ТВ, аз съм Рос и сега един апдейт на канала. Става дума за Иска Клан ТВ Next, както знаете преди няколко месеца, не мога да сетя преди колко, сега ще проверя. Дали само първия клип от кога е. Така, значи от декември, холото е доста време минало, всъщност преди около 4 месеца. Ние започнахме проекта по Иска Клан ТВ Next и днес решихме да го продължим, като в този клип отдолу, първите 32, които се запишат, те ще влязат в Иска Клан ТВ Next, като те няма да подлежат на никакви условия, дали са членове на други екипи, дали са членове на терористични организации, дали хранят котките си с зеле или така нататък. Това е. Пишете долу в коментарите, дали се записвате, като първите 3 дама влизат в Иска Клан ТВ Next директно, откъдето тези, които ни харесват, идват при нас. Също така искам да ви честитя 1 април. Надявам се тази шега, която сега направих, да не е била много кофти, защото някои искат да влязат при нас наистина. И ви честите празника с пожеланието, просто нека да ограничим лъжите до минимум и да ги сведем до този ден. Добре, надявам се да ви е харесало и чао!